И здравейте, приятели! Намираме се в подкаста на Професионална гимназия по транспорт Васил Друмев. В днешния подкаст ще интервюираме един от нашите нови учители. Здравейте! Може ли да се представите? Как се казвате и по какъв предмет преподавате? Здравейте, казвам се Мартин Александров и преподавам по много предмети. Основно съм учил по теория и практика за автотранспортна техника, устройство на двигателя и ходовата част. Как започнахте работа като учител и това ли беше вашата мечта? Мечтата ми не беше да започна работа като учител. Голямата мечта беше да стана автомотор. Още от дете постоянно бях в колите. Когато бях на практика в училище, трябваше да се ходи 2 часа, ходих всеки ден, от понеделник до събота. После започнах да работя в Търново по сервизи, после в София. Работил съм и за големи марки, няма да ги казвам да не реклама. Като след време разбрах, че мога да стана учител и да преподавам освен съвременни технологии за автомобилите и житейски опит, който да е полезен на учениците. Какво точно обхваща предмета автотранспортна техника? В случая те са много отрасли. Ние говорим както за диагностика, така за ходова част на автомобила, двигатели и експлоатация на автомобила, като освен това имаме часове по теория и практика, като се опитваме да са интересни и учениците да научат нови неща. Да. Защо е важно учениците да изучават тази дисциплина? Дисциплината е много важна, защото е доста актуална. В момента на пазара на труда няма качествени нито автомонтьори, нито дори търговци на автомобили. Това е нещо, което може като го завършите веднага започнете да работите и е доста добре платено. Няма механик, да се оплака от сега от заплатата, ако работи сам. Но затова трябва да се учи наистина часовете. Кои теми от предмета са най-интересни за учениците според вас? Повечето теми са ми интересни. Опитвам се да направя уроците интересни, дигитални, да са, освен да пишат тетрадките, да предоставя всичко на дъската с схеми, таблици. Отделно всеки един час го правя практико-теоретичен, като нося различните части. Примерно алтернатор, имахме такъв час вече, донесох алтернатор, разглобихме го. Сега се занимаваме с смяна на ангренажен ремък, примерно. Сега ще звъня час. Запомниш тази част, коя е? Водната помпа. Водната помпа, да. Тя се върти, в случая създава налягане и върти антифриза и по този начин двигателя се охлажда. Той трябва да поддържа оптималната температура на двигателя. Вие като го видите, като го пипнете и като го направите, запомняте много по-добре, отколкото когато ви преподавам всичко само на теория. И вие записвате в тетрадките и след това вече няма да го научите. Сега няма да запомняте. Искате да кажете, че главно важно е начинът, по който се преподава. Реално важен начин, по който се преподава и да се прави по достъпен начин. Всеки от вас възприема информация по личен начин, учителят е длъжен да намери най-точен начин да засъздаде в главите ви дълготрайни връзки. Като го обясни, ако трябва на всеки един ученик по-отделно, за да може той да го разбере. Не може да се обяснява на всички по един и същи начин. Как се свързва теорията с практиката в обучението? Като го застъпваме. Много от хората преподават първо теория, после практика. Аз предпочитам да е заедно. Както с алтернатора, като имахме теория, ни го донесохте да го видим. Разлобихте го, по този начин запомнихте всички части, на края на часа помнихте всички части от алтернатора и как се разлага също така. Имате ли опит извън преподаването? Работили ли сте като техник, инженер или в сервис? Да, както вече казах, реално съм работил в сервизи. Първоначално започнах в завод, като още докато работех, знаех, че искам да съм автомотор, само колите ме влечаха. После започнах по сервизите, започнах като чирак, естествено помагал съм. След това вече започнах на по-отговорни ремонти, след това започнах да правя двигатели, диагностика, като също така трябва да разберете, че няма да ви дават сложни ремонти от самото начало. Дори в часовете по практика ще ви пробват дали сте отговорни, дали можете да изпълнявате задачите и дали може да се разчита на вас, защото е опасно. Видя, тук разкачихме целият двигател, двигателят в момента е във въздуха, подпрян с един крик. Ако някой го бутне или ритне крика отпред, двигателя ще падне целия на земята. Освен да щупите двигателя, може да се навредите, да смажете някакъв пръст ръка, винаги трябва да се внимават много. Трябва да се пазват на първо място безопасността на ученика и ако сте работили за вашата безопасност. Коя работа повече ви харесва? Сте в сервиза или в училище? В училище ми харесва, защото визията, която имах в началото, се припокрива с това, че харесвате часовете, запомняте нещата, освен това имате желание да работим дори практически и по този начин аз се чувствам удовлетворен, не да влизам да ви карам само да пишете, накрая часа да свърши и да не сте усвоили информацията. В сервиза е доста мръсна работа, рано виждате, че целите в масло, в антифриз, но е нещо, което се изкарва добри пари с него и наистина труда ви е честен. Искате да кажете, че в нашето училище са двете неща взети в едно. Взети в едно, освен това вземате специалност, която
може да я вади хляба веднага след завършите. Да, има много хубави специалности, професии в нашото Категория Б се получава безплатно, може да вземете С, ако искате, може да имате чинен товараж за мотокар и за храна. Стига да имате желание, освен това всичко е безплатно. За разлика от това, завършите ли училище, периода на безплатните неща свършва. Тогава всичко се плаща. В момента е времето, в което трябва да грабите с пълно шеф от информацията, от знанията, от опита, които ми като учители и от квалификация, които може да получите тук. Деца казва, докато има вземай. Да, точно така. Кое е най-голямото предизвикателство в обучението и в тази специалност? Най-голямото предизвикателство е да се привлече вниманието на днешните деца, защото те са свикнали дигиталните устройства, всичко трябва да е много интересно, да се сменя веднага, защото вие сте свикнали да получавате информацията много бързо, обработвате я бързо и старите методи вече не работят, защото вие може да обработите много повече информация бързо и да възприемете много повече неща. Старите уроци вече не работят, старите учебници не работят, трябва нови методи, дигитални методи. Тук в момента правим STEM кабинет, който ще е с симулатор за управление на автомобил, интерактивен със скоростен, с педали, отделно имаме 3D принтер и виртуални очила с 360 градуса виртуална реалност, която направо ви пренася, може да влезете вътре в вулкан, който изригва, да се гмуркате са коли. Това е нещо, което ви стимулира въображението и прави часовете интересни. Това е основното, което е предизвикателството. Може да привлече вниманието на учениците, после вече те слушат и възприемат информацията и разбират. Да, като споменахте за STEM кабинета и за тези иновации, следващия въпрос е: има ли иновации или съвременни технологии, които вече включвате в обучението ви и образователната система дали има също? STEM кабинетите са почти от всички училища. Вече всеки училище трябва да се направи STEM кабинет. Това е нещо, което са модерни технологии. Имаме още един STEM кабинет, който също правим по електротехника, електроника и по природните науки. Там ще може да свързвате електронни вериги, да използвате волтмета, ампермета, мултисет, да замервате вериги, да следите стойностите на таблата, които са там. Освен това имаме мултимедии всяка една стая и може да прожектираме всеки един урок, който го прави по-интересен. С учебници вече не на всички ученици е интересно. Като прожектирате на дъската, може да пусна клип в YouTube и нещо, което мога да ви го обяснявам цял час, там ще го видите с 2 минути. Веднага ще го разберете. Достатъчно е за всичките системи на автомобила. Когато ви пусна клип от YouTube, който е обработен, вие направо виждате цялата машина разрязана, начинът, по който работи, принципа на самия автомобил, как възприема това като технология. Поред вас, ви вършите ли се работата добре и доволен ли сте от това, което правите? Аз лично съм доволен, защото виждам, че има знания. Вече посетихме няколко сервиза, хората там ви питаха, вие отговаряхте, показвате знания, другото, което е за това дали си върша правилно работата, мога да го кажа другите хора. Вие и другите учители, защото аз сам си поставям висока оценка, значи не съм критичен към себе си, което означава, че в дългосрочен план ще ми спаднат изискванията за учене. Аз винаги се опитвам да не мисля за това дали съм добър или не, а това да усвоите най-много знания и умения. След като си го усвои, значи свършва добре работа и сте доволни от обучителния процес. Аз, като ваш ученик, мога да кажа, че си вършите много добре работата. С моя клас много неща научихме за една година, както сте тук. Наистина, метода, по който преподавате, е много по-добър, отколкото на предишните учители, които са ни преподавали, да пишем тетрадките и той. Факт е, че показвате знания и имате интерес към това да правим дори практически занимания, е добър и показва, че наистина усвоявате информация добре. Благодаря ви много за интервюто. Аз благодаря за въпросите. Надявам се да ви е харесал подкаста. Ако и така, може да гледате и другите клипови, които ще интервюираме други хора, които са в тази сфера.